Винаги изглеждай по-добре, отколкото очакват от теб. Винаги. И това не е за мъжете, това е за теб. Когато изглеждаш по най-добрия начин, се държиш по най-добрия начин. Когато косата ти е направена, кожата ти сияе и ухаеш хубаво, се чувстваш добре в собствената си кожа. Движиш се с увереност, привличаш по-добри възможности и вземаш по-добри решения. Държиш себе си на различен стандарт. Светът наистина се отнася към теб по различен начин, когато се държиш като жена, която цени себе си. Не защото стойността ти идва от външния вид, а защото начинът, по който се представяш, е отражение на начина, по който виждаш себе си. Независимо в кой етап от живота си се намирам, никога не искам да изглеждам така, сякаш съм се отказала от себе си. Дори когато животът е хаотичен или съм под стрес, пак се оправям всеки ден, за да си напомня, че все още съм тя. Все още се превръщам в жената, която обещах да бъда. Така че това не е суета, това е дисциплина, това е себеуважение, това е любов към себе си. А за една истинска жена това е закон. Методът Аура.